И такая нощта Лондон с моя хамар. 21 март 15-та година, центъра на Лондон, покрай Олд Стрит, минах преди малко с моя хамар, 12 метра. Парти! Парти, чайна там ли е така, бе? Коктейл бар. Окей бар. И тук отзад е моята хамърче. Хамърче. Free entry. Оки-доки. Точно в центъра, пред центъра му покажа на това. Това е Том-Том. Том-Томчо. Пред центъра, чето ме прекарва. Бизи-бизи. Днеска е събота. Парти-парти. С моя хамар в Лондон, центъра на Лондон на 21. О, бъркахме ли нещо, е? Мара църква.